Ники БГ. Да, снима. От телефона на един приятел. Биво БГ. Томанов. Стига бе, ще му кажеш фамилията. Не, той така се кръсти. Така за Окей. моя канала. Ето вижте, ще играем на някаква игра. Какви игри имаш, Бибо? Имаш ли Clash Royale? Не. Да, имам гома. Dream League. Бибо, дай ще играе. Аз искам. И Бисер сега ще цъка. На Dream. Дай. Лигата ще цъка. Пичагата. Ох, Жора ми е писал. Не бе, не говорете сега такова нещо. Аз не. Бибо, ти от Това е утре е събота, бе. Утре е събота. Съжалявам. Само Бибо си ми брътните да играем сега. Кой ти казва? Аз съм Кавани. Бибо, ти ли тръбна? Не. Кой тръбна? Айде си играем Кавани някакви други играчи. Тихо, бе. Вижте, аз съм спасен. Няма да продължим кладята на Да я тук е. Абе, гледай го Иван. И така завърши първото по време на матча. Окей, братя. Едно на едно ли бе? Слабак. Добре грешка. Ти кой отбор си? Деф или Фра? Как се казва спокойно? Франция. Ти си французин. А мой отбор е България. Ей, замахаме. Бибо събирай за дебела, това е добър доста. Абе, добър. Аз играя. Ти си ми пълна Сара. Да. Бибо си става ютубър. Давай. Бе, Кавани. Айде, Кавани. Давай. Браво, Бибо. И аз съм също Яна Облак. Той е доста силен. Ти си Яна Облак. Било ти с хакната ли играеш? Не. Но откъде имаш Кавани? Той си го отпусти. Купил съм се. Яна Облак. Яна Облак е силен. Много по-силен. Да, той. Имаш Лев Тимов. Не, бе, нямам. Аз го имам. Много силен. Много е слаб тук при Ти мен. си слаб. Не, при мен е казвам. При мене. Понякога е слаб. При мене. Единсон Кавани. Хатрик Единсон. Не хатрик. Хетрик. Не, те го казват. Виж как се чакаха. Хварес. И че хатрик. Виж се съставната. Браво, Било, добре играеш. Само трябва да ме вкарат. Бибо, надяваме се да събереш 10 лайка. Аз почти съм да направих това. За малко е. 3 на 2 ли? Както стримваш на компютър. Да.
да играеш на нещо, да говориш нещо така. Да, ще ви да втората лекция. Да, лекцията. Great patience here. Did that one absolutely perfectly. Те може, то не е бомби за него, защото продължение на други. Те има и други. Кой не скара с игра? Трябва някой вратар да вкарам. Има и регламент за посетители. Good team game so far. Closely here, but it's time for a fresh pair of legs here then. И за кой сега се бираш? За никой си още. Аз сега се бирам за някой от тия. Аз отказва ли по играта? Дибала, Official has indicated 3 Дибала, minutes of stoppage Гризман, time. имам Хамшик, Ян Албот. Absolute already. It's going to be a free kick. Looks like the referee's going to have words here, but he's going to keep his cards in his Техника pocket. си е човек. Да. Значи ги И били матча срещу България, Беларус ще бъде в Беларус. Борисов арена в Беларус. Той има такъв бата Борисов, отбор има такъв. Има такъв отбор бата Борисов. The final whistle Той here. на Бойко Борисов. Той е отбора на Бойко Борисов, да. winning the academy division. Така че, And they've